Здравейте, аз съм Стилян Гроздев, на 21 година от град Русе, европейски шампион по вдигане на тежести. Тренирам вдигане на тежести от 10-11 години вече. 11 година карам. Първият ми клуб е в Русе, с лични треньори Кръстина и Радослав Атанасови. Те не са ми само треньори, те са ми като настойници. Също така се водиха, понеже преди време се наложи майка и баща ми да заминат извън граница. И тогава те решиха да поемат ангажимента за мен. И те ми помогнаха доста. Те ме приеха като тяхно дете. Те имат също син. И изобщо не ме деляха с него. Бяхме цено, аз съм техен син. Така бяхме, каквото имаш за другия, такова имаш за другия. Въобще никакво отделение нямаше. След време вече почнах, нали, да се притеснявам и реших да се отделя, нали. И те пак треньорите им пак си ми помагаха, обаче съм самостоятелен на доста време. Какво е наложило това да си покрай други хора, да не си с родителите си? Ами безработицата в България, понеже нашите се наложи да заминат за чужбина, нали, при време да работят, понеже в България не можаха да се строят и решиха да пробват извън граница. Пък аз също от по-малък, като бях почнал на тренера, аз не исках да излезя в България, защото това си е моята работа. Аз също малък си знаех, че ще успея някой ден и затова не исках да замина. Имал съм финансови затруднения. Аз не съм от някакво богато семейство или пък нещо такова. Примерно искам нещо, примерно родителите ми да годят или пък нещо такова. Значи се работиха колкото да се изхранват. И това беше. Как се насочи към спорта? По-конкретно към штангите, имаше ли човек, който те насочи? Ами аз покрай брат ми, по-големия ми брат, той е бивш штангист, Кристиян Гроздев се казва. Ами аз, като бях по-малък, се бягах край него, се исках да съм до него, по-близо до него, защото аз още по-малък нямам много приятели. И исках да вляза в залата, обаче той не ми позволяваше. Не знам защо, не знам каква е причината. Не исках да тренирам, обаче аз пак влязах в залата и тогава беше треньорката ми там. Така искаш да почнеш да тренираш. Аз понеже нали, бях по-малък и нямах право си да участвам на състезания. И казах, че искам и нито ми даваха да дигам както по-големите дигат. Просто една пръчка ми даваха, се една пръчка си бях. И това беше началото, учих на техника. Явно затова имам добра техника, защото аз доста време учих техника. И то с треньорката ми, Кръстина Атанасова, тя ме научи като цяло техника. Всичко, което съм научил, начална фраза е от нея. Тренирал ли си нещо друго преди това? Защо избра точно пък щангите? Като по-малък, ритъл съм, футболист. Обичам много футбола, даже да го кажа. Ритъл съм, лека атлетика съм тренирал известно време. Обаче не професионално, нали, като по-малък. Впоследствие, как се развиха нещата за теб щангите? Запалих се просто. Нашия спорт е такъв. Един път влезеш в залата, фанеш и лоста, след това вече запалваш се просто, разбираш, не можеш да откажеш просто, по цял живот, даже все още има хора по възрасти, които влизат в залата и със сещат и казват, ти даже по възрасти хора не можеш да откажат от този спорт, пак си влизат. Един път фанеш лоста, край, след това, защото искаш само да надграждаш нагоре и ти търсиш колко се може по-висока точка. И затова оттам почнах. И по-големия брат, когато се отказа, аз се исках него да го настигна. Аз показах, че някой ден ще го настигна, той не ми вярваше. И той също беше на лагер 2012 година. Има един изкаран лагер с кадети. Обаче той след това беше за много той. Колко години е разликата между вас? 3 години. Крайна сметка, мина ли го? Да. Мина го. Аз бях му казал, един ден ще мина, той не му се вярваше, защото той беше страшен талант. Той обаче беше малко по-мързелив. И той го има. Ако не беше толкова мързелив, в момента той ще е на много по-голямо ниво от мене. Казваш, че хванеш веднъж лоста, се запалваш и не можеш да се пуснеш. Някой обаче смята, че вашия спорт е доста скучен. Нашия спорт е малко по-статичен, защото примерно при нас бягането ни е излишно. Тия спорта, където са за повече въздух, при нас толкова много ни помагат. А пък за тези хора, където говорят, че вдигането на тежести е скучно, аз ги каня на една тренировка при нас просто да пробват, не половината даже, по-малко част от половината това, което правим ние, тя го направят. След това вече мога да им кажа да си борят колкото искат. Ще се развеселят тогава. Те няма да имат сили да се развеселят, те просто ще си дръгнат. Убеден съм това. Това натоварване, което издържаме ние, малко хора ще издържат.
Мен най-много ме запали това, че например на първото ми състезание, което участвах, бях доста назаре, доста ме биха и оттам вече почнах да се, нали, се амбицирах. И 2012 година още е лятото и от тогава вече нямам загуба в България. И тук искам да благодаря на президента ми на клуба, доктор Кирил Панайотов, понеже той ни създава една уникална обстановка за трениране. Имаме уникална база и мисля, че това ни помага в Русия толкова много да се развиваме. Защото ако ми беше той да ни помогне толкова много и също господин Красен Кралев, който сега ни поднови залата. По колко часа тренираш на ден? Зависимост от това преди, колко време преди състезание. Понякога съм тренирал даже и три разово. Три пъти на ден съм тренирал, обаче примерно в този период сега, който е, се тренирам два пъти. Имал ли е момент, в който си искал да се откажеш? Имал съм, да. Имал съм доста такива моменти, където вече си викам край, фърлих колани, фърлям штангетки, всичко. Обаче някакси треньорите са, нашите треньори, искам да кажа, че те не са просто треньори, те са и психолози или как да го кажа, те са ни като приятели направо. Успяват по някакъв начин да нас върнат просто в залата. Разкажи ни малко за твоя стил на вдигане, кои са силните ти страни, кои са слабите ти. Моя стил на вдигане, аз не съм силов вдигач, аз съм техничар. Това ми помага много в нашия спорт, защото аз имам страшна техника според мен и според повечето хора, даже те си го кажат. На мен това ми помага много, особено движението и схвърляне, защото там сила че трябва, обаче там повече трябва да умееш как да придърпаш, там да прибереш към себе, там повече играй техниката. И това ми помага много, аз винаги съм ги бил на изхвърляне и това ми помага, защото аз им дърпам в аванс, след това вече само ми изравнявам изтласкването и това ми помага доста. Нямам слаби страни като цяло, просто трябва да поддържам това ниво, което го имам. Не трябва да им пада резултата, това е. Не трябва да губя тази форма, която съм в момента. Разкажи ни пътя, по който можеш да стигнеш до Олимпийските игри. Какво трябва да се случи, за да участваш в Токио? Ами, това, което трябваше да се случи, на Европейско първенство. Аз гонех двубой от 296 кг. Тук мога да направя една преценка, примерно миналата година, където участвах на олимпийската квалификация в Малта. То пак беше интернационално първенство. И примерно там направих 286 двубой. И мога да си направя една преценка до това състезание 10 кг. Пък мога да върнете също така и да видите самите резултати от останалите състезатели. Почти никой не може да го направи това нещо. В една съща категория да дърпнеш 10 кг нагоре. Това е нещо много рядко се случва. Ти как работиш върху техниката си? С постоянство. Това е. Колко си по-постоянен, толкова ставаш по-добър, защото нашия спорт никога не можеш да го научиш. Колкото и да си техничен, колкото и да си силен, какво ще да ти има, просто няма как да си перфектен. Даже нашия спорт за два дена да спреш да тренираш, веднага си покажа влиянието. По никакъв начин трябва да се спира да се тренира. А ти има ли дни, в които не тренираш? 31 декември след обед не тренирам. И на 1 януари сутринта. И след това тренираш? 365 дни или някой път 366 ти тренираш? Тренирам доста. Страшно много тренирам. Като изключим, когато съм контузен, нали, защото тогава вече няма как. След европейското в деня, в който се върна трениране? Да. Още в понеделника кацнахме, нали, понеделник вечерта кацнахме, вторник сутринта бях в залата. Просто знам, че нямам време. Това ме натиска много. Имам 3 месеца до Олимпиада, пък това е абсолютно никакво време. Нямам време просто. Не мога да си позволя това нещо да изляза от тази форма, която имам. Кажи ни няколко думи за европейското първенство. Какво видя там? Взе 3 медала. Двубоя златен. Психологи с това ми помага много, че знам, че ги бих тези конкуренти ми, където бяха за Олимпиадата, понеже има трима европейци, които бяха преди мене по точки. И сега аз след като знам, че ги изместих и ги бих с доста добър резултат. Това ми помага доста и ме амбицира още повече за Олимпиадата, защото искам да ги бия с още повече. Къде ще сложиш медалите сега? Къде ги държиш? Ами всичките си медали, всички купи, всички награди, които ги имам, си ги държа в залата в Русе, в едно от шкафчетата. И тези три медала ще ги добавя там. Кой беше първият човек, който се обади след като взе златото? Родителите ми. Какво ти казаха те, какво си поделихте? Ами, те бяха страшно радостни. Те казаха, че знаеха, че ще успея някой ден. И за това, че не ме спряха преди време. И за което съм им доста благодарен. Каква е атмосферата в националния отбор? Ти лично в какви отношения си с твоите колеги?
Аз с моите колеги съм в добро отношение. Или в залата толкова много не остава време да говорим, обаче кога сме извън залата, виждаме се, говорим се. И той го има при нас, че не сме като едно семейство. Аз както казах, ние не се прибираме по градовете си, не се прибираме вкъщи. Ние тук сме като братя, сестри, не сме една фамилия просто тук. Всички сме заедно. Заедно сме отраснали с повечето тук. И не се знаем като чужди. На какво отдаваш успеха на русинската школа? Защо е толкова силна тя? Ами на всеядоността на треньорите ми, личните ми треньорки с Нерозлав Анасов, защото те правят всичко правят за самия клуб да се развива, нали, в повече. И не сме само ние талантите от Русе. Сега следва втора група, които идват отдолу по-малките. Вижда се голям потенциал в тях. И аз мисля, че още даже тази година на Европейското първенство за кадети, където ще бъде, мисля, че още тази година ще излязат още. От мястото, където си ти, какво щеш да правиш, ако не беше занимавал с штанги? Най-вероятно ще бъда извън граница при родителите си. Ще да работя някаква работа или ще да уча. От какво се вдъхновяваш? Примерно треньора на национална отбор Иван Иванов, примерно аз него като гледам, като знам какви резултати е правил на времето и той също бил спадач. Той е свалил по доста килограми и си запазвал самия резултат, който го има. Пък това е много трудно при нас. Това е най-трудната част, когато свалиш килограмите, за да дигнеш резултата, който го имаш. Това е човек, който е издържал на страшни диети. И страшен талант той е бил също, обаче такива резултати, където дал, той няма ги никъде. Гледаш ли други спортове? Интересуваш ли се от нещо друго извън штангите? Ами, по принцип, обичам футбола. Обаче не е българския футбол. Не е българския футбол. За кой отбор си? Барса. Извън штангите все пак имаш ли някакво хоби? Да, имам хоби. Обаче не ми остава много време да си го спомням. Обичам да ловя риба. И Барса. Ходя за риба доста често, особено когато сме на лагере в Нови Звор. Там има езеро. Е там, нали. С образованието как си? Ами, за съжаление, не мога си още да се явя на матура, нямам никакво време. Обаче, живот и здраве след олимпиадата, решил съм вече да си взема матурата и записам не сега. Виж колко нещо уникално е спорта. Може да станеш олимпийски шампион, а да не си завършил училище. Ами, не остава време просто. За да спечелиш в едното, трябва да се лишиш от другото. И аз съм решил да спечеля спорта. Голямата мечта е да взема минимум медал от олимпиадата, тази 2020-та, що не е и златен. Мога да го направя, мисля, че го направя. Искам и също така другите две олимпиадки, които са следващите 24-28, също искам медали там. Това ми е една доста голяма мечта, три участия на олимпиада и минималното, което да бъде от тях е медал.